И така, дами и господа, намирате се отново с мен Иван Тотев, вашия любим водещ. Се намираме в Рила планина на път към връх Мусала. Високо в небето ли беше, не си спомням. Но както и да е, днес сме свидетели на световно първенство. Не е покаране на лонгборд седнали, а пофърляне на камък с цел пробиване на лед, който е 3 пъти по-здрав от камъка и в който големите камъни се чупят. Нашия състезател номер -2 е Дарин Русев от София. Кажете нещо за камерата, господин Русев. Нещо за камерата, господин Русев. Готов ли сте? Да. Добре. Окей. Представете се с 2 думи. Здрасти. Втората дума. Как? Окей. Добре. И така, по местата. Готов ли си? Да. Нагласи се. Давай! Че нещо се вижда. Май не стигна. Бе, май стигна, там го видях долу. И са плъзна. Искаш ли пак? Давай, че няма камера. Давай бързо, че камерата свърши батерията. Еверест ни чака. Ужас. Давай. Оп, видя ли го там? Там падна. Да, оцелил. Супер. Даже ти си стигнал почти средата. Браво, господин Русев! Браво! Вие сте нашия шампион от 102 състезатели. Някакви хора. Идват някакви хора. Да идват, аз не съм им забранил. Аз нали съм кмета? Щом не съм забранил, може. Нали така, бе?